приветлен на всички. Моята идея е да направя една съвсем кратка презентация или по-скоро няколко думи за Sopharma Trading пред вас, защото така или иначе, независимо от историята, която вече има натрупана на трейдинговата организация от 2006 година, последните години малко е говорено и разбираемо и защо винаги интерес е представлявала голямата компания Sopharma. С няколко думи, компанията е създадена 2006 година. По това време Sopharma AD закупи 5 дистрибутора, обедини ги в един. Това беше между другото първата и мисля, че и до момента единствената сделка в сектора на фармацията на такова голямо придобиване и мърджване в последствие. По това време с консолидиран оборот компанията стартира с 136 милиона. За последната година сигурно сте видяли вече числата. Оборотът е 402 милиона. Доста сериозно развитие за тези 4 или 5 години. Пазарният дял по това време беше около 15%. За последните 2 години сме тотален лидер на пазара с 24% пазарен дял. Трейдинговата организация, освен че представлява портфолиото на компанията Майка Sopharma AD, общо е около 7000 артикула. Търгуваме с 350 компании, голяма част мултинационални компании, известни за вас имена, като Pfizer, Sanofi, Novartis, Novo Nordisk. През цялото това време, това, което сме се опитвали да направим, е да диверсифицираме до голяма степен портфолиото, така че да навлезем в абсолютно всички услуги, които касаят здравеопазването. А именно, по това време започнахме с дистрибуция само на аптечен пазар, след което дистрибуцията прерасна и като такава на болничен. На болничен пазар развихме сегментите, вече търгуваме и с консумативи, представляваме най-големите компании в световен мащаб. Влязохме и в бизнеса с машини, до голяма степен това е известно, там също представляваме най-голямото име в света. Така наречената услуга преддистрибуция също, това е аутсорсване на логистични услуги. Така че всъщност, понеже много често се задава този въпрос на какво точно се дължи така голямата експанзия, голямото развитие в последните години, можем да кажем, че основно се дължи на това, че се опитахме и смятам, че до голяма степен го постигнахме наистина да разположим услугите и портфолиото, които предлагаме във всички сегменти в сектора здравеопазване. Естествено, наясно сте с това, мажоритарната собственост се държи от компанията Майка Sopharma AD. Доста нови проекти. 2008 година спечелихме сграда на годината, първи автоматизиран склад, дори колкото и нескромно да звучи, ще кажем и на Балканите като иновация с КНАП. Чували сте сигурно за въпросните роботи и складове, които се работи без хора вътре в тях. Предстоят ни много нови проекти. За съжаление, разбира се, голяма част от тях не мога да ги споделя днес пред вас, защото ние също сме публична компания и сме длъжни първо да ги споделяме някъде другаде и след това вече пред инвестиционната общност и журналисти. Така че толкова за нас. Разбира се, ако имате някакви допълнителни въпроси, впоследствие съм готов да ви отговоря. Благодаря ви. Татьяна Пунчева, вестник Дневник. Какво следва от тук нататък за Sopharma? След като вече 2 години поред показва, че и в криза се справя изключително успешно. Първото нещо, Татьяна, е, че ще можеш да видиш 2-3 часа как работя, за което ме беше помолила. И част от тази работа да се занимавам не с това, което ми е наистина работа, но също работата с медиите и с обществеността и с инвестиционната общност е важна част от нашата работа. Какво ни очаква? Да засилиме все повече нашето присъствие извън България. Виждате, че се очертава един център на тежестта в Балтийския регион. Това са трите балтийски държави, Полша и Беларус. От друга страна, голямата ни надежда също така да развиеме Балканския регион. Знаете, че освен завода за твърди лекарствени форми, който представлява инвестиция първи клас и съществява на територията на град София, малко преди това започнахме също така строителството на нов завод на 28 км северно от центъра на град Белград. И да приключи също така в голяма степен модернизацията на нашите производствени мощности на територията на Украина. Голямата ми мечта е за по-силно присъствие в южната ни съседка Турция. И разбира се, да следиме внимателно какво става в другата ни южна съседка Гърция, където предвид на кризата
определено фармацевтичният пазар няма нормално поведение. Ежедневната ни работа е свързана с разработка на нови медикаменти. Веднага след отпадането на патента на мултинационалните компании за територията на България, нашата цел е да може да представим на българската общественост генерично копие или генеричното производство на същия продукт с еднакви качества, но обикновено с 30, че някой път и до 70% по-ниска цена. Ежедневната ни работа се състои в това да предлагаме медикаменти, които да са ценово по-достъпни, а в същото време да отговарят на всички тези качествени изисквания, на които е отговарял и оригиналния продукт. Разбира се, знаете, и господин Димитров каза тук, че в течение на последните 5 години, освен най-голям производител на територията на България, ние станахме и най-големия търговец на едро на територията на България. От една страна е нескромно, но напълно отговаря на фактите, че нямаме и не срещаме конкуренция при доставките за българските болници. Или казано обратно, ако ние не съществуваме, няма да има болници. Разбира се, че се намират нервни и разочаровани конкуренти, които в това виждат някакво попълзновение наше за по-силно присъствие, но системата е отворена. Всеки един, който може да блокира финансови средства в рамките на 2-3 години, би могъл да ни конкурира успешно. Или обяснението за този наш успех не е някакво специално отношение на Министерството на здравеопазването, което традиционно няма достатъчно финансови средства, както и болниците, а по-скоро възможността за евтин достъп до парични средства, увереността на всички представени в България банки, че ние по най-добър начин управляваме техните финансови ресурси и не представляваме риск. Това ни дава възможност пък от своя страна в голяма степен да финансираме болничния пазар на територията на България, което ще продължиме също така и за напред да правиме, като даваме възможност по този начин, без натиск от страна на производители или търговци на едро, да осъществят плановете за реформа в здравната система в България. Това, което винаги сме подчертавали, е, че за жалост, запитани как изглежда реформата в България в здравния сектор, не можем да обясним на нашите чуждестранни партньори какво точно се има предвид, защото и ние самите не го разбираме. Но ще положим усилия да вникнем. Предполагам, че и политическата обстановка в страната е такава, че преди избори не се правят резки движения. Но да се надяваме, че в началото на следващата година, като премине това политическо цунами с два избора, наведнъж и местните избори, и президентските, може би здравната общност ще упражни нужния натиск за осъществяването на дългоочакваните реформи в областта на здравеопазването. Първи сигнали за това се подават от Министерство на здравеопазването. Това за България е още непозната територия, да ме извинят останалите компании, които са на вашето равнище. Защо го правите? Това не ви носи търговска печалба, това не ви носи друг вид дивиденд. Вие сякаш се нагърбвате с задачата на гражданското общество. По принцип за нашата корпоративна и социална отговорност аз не бих искал да говоря, защото смятам, че това трябва да се прави без да се бие барабан. Всеки един от вас, който е достатъчно заинтересован, може да проследи през годините какво точно сме направили и какво продължаваме да правиме. Ние в Софарма така разбираме корпоративната социална отговорност. Направи нещо, пък другите да преценят защо го правиш и дали е хубаво и добро за обществото. Да имаш успех в страна като България е една част от
професионалната мечта на всеки един от нас. От друга страна, за да изпитаме едно по-добро удовлетворение от това, което и успеха, който имаме в това, за което сме учили и с което се занимаваме, е и макрорамката да се оправи. Човек не може да е щастлив в една държава, където макроекономически се водят спорове дали минималната работна заплата, виждате ли, от 240 лева трябва да се повиши на 270. Знаете, че в качеството на председател на КРИБ ние сме единствената работодателска организация, която смятаме, че не е хуманно, ако щете, въобще да се прави такова разискване, защото не знам някой в тази зала, но със сигурност и нито един от нашите служители не работи за 240 лева. Но как се оцелява с 240 лева, това е съвсем друг въпрос и на мен поне отговор на този въпрос не ми е ясен. Иначе, виждате, държавата не може да финансира изцяло социалната сфера. Едновременно с това сме конфронтирани и с природни бедствия. Знаете, имахме преди години и с голямо наводнение в България. Тези неща винаги са ни потиквали да направим нещо, което сме считали за правилно. Не съм съгласен с твърденията, специално последния път с австрийските колеги по време на посещението на федералния канцлер на Австрия, където имахме семинар за корпоративна социална отговорност. Аз лично не споделям виждането, че това е нещо, което се привнася отвън в България и виждате ли, чуждите компании правили много повече. Това е да похарчиш няколко хиляди лева и след това да похарчиш десетки хиляди лева, за да разпространиш тая вещ, че си направил нещо. Няма да видите Софарма в такива мероприятия. И обратно, който се интересува, той има начин. В аферата на интернет и други неща, мисля, че достатъчно се разчува кой какво и къде е направил. Десислава Николова, Капитал. Как оценявате конкурентната среда, господа, и лидери ли сте там, където не се работи с касови бележки, а се работи с складови разписки? Тоест, какъв е размера на сивата зона във вашия сектор? И до къде стигна идеята на КРИБ аптеките да бъдат завързани към НАП, така как, с касовите си апарати, така както бензиностанциите? Аз предлагам по първата част, господин Димитров, може би да вземе отношение. Аз ще отговоря веднага на втората част от вашия въпрос. Знаете, че веднага след бензиностанциите излезахме с призива, то не е идея, с призива също да се случи с аптеките. И от държавата, и от Министерството на финансите ни беше отговорено, че всичко върви планово и най-късно до септември и октомври това ще се случи. Т.е. някакъв отпор на идеята няма. Единствено трябва да видим дали ще се случи на практика.